хорските работи. Ама има едни жени, като Тана Папучкина, като разчекнате не оста, като канджийска пот. Хоня ден, както се стоя вкъщи и наплитам чорапа на наш груя. Я гледам през прозореца, стих, зачупила кръв, накокошинила се с кожи и сплетена чанта с мотив в ръката. Право пред доктора влиза. Женина жена му се е струм. Не си гледа работата да си стои вкъщи. Фитна му, не оставя човека на мира. Година и половина я гледам, все да ги оправи. И бяха тия зъби, какво беше той чудо. По лицето и да бяха никнали, всичките сдубки да бяха, пак щяха да се поправят. Развалих на човека къщата, кучката. Гледам булката му и тя, овка, пъшка, биха се, караха се. И тя му се глежа по кръшнува. Се напудрена я гледам. Шапката е на страна, като на фантазия. Ама, каквото и не съм от тях, дето се разправят много, ама изпъденото слагинче казано на Гица Кочова, пък тя на наша съба, Кочовата. Ама май, и на него съм подачува, че не било стока. 2 месеца било без работа и все един подофицерен ушки му тяхното село се мъкнал след него. От пуста работа остава ли ми време да разлуча кой е, какъв е, и защо е, и дали не е някой модерен братовчет. Ама, пък и работа ли ми е да се меся в хорските маскарлъци. Кой, аз така се знам. Кой каквото прави, в къщи да гледа да му е ошеятено, преметено, изчистено. Че я вчера ходих оборна позаджийки на захват. Пази Бог. Нощите им от 2 години не изтъгали. Месалите да горели от тесто, хвърнили в кюшето. И котката спи отгоре. Госпожо, дадете ли малко? Грехота. Добра, какво исках да кажа? Два пъти в годината се ондолира косите. И обувки плачели бомбета носи. Пак от тях, като вторничен ден след пазар. Ама, всеки да си прави каквото прави в къщи. Той наш Груйо има една приказка. Всяка къща и наредба. Всяка туза за свой крак. Кой каквото прави, така да го прави, както намери за добре. Я, Колчеви, по цял ден се ни вдигат зъби. Както се измъкнат от креватите, така ги оставят. Попитах госпожата, пък тя, да се проветряват кай. Пак че я мързи да ги оправи мързия. Защо лъжи хората? То, когато една къща шета работна жена се личи, ако тя изпълнята не оправила. И в дневната да видя една в главница разправна. И главникът ти виси на кръга. Пак кърпата за лице, гачели цигари са събърсали. Те се мълчи човек и да не казва нищо. Да се мълчи и да не се смърдява с хората. Ами, оставам да се върви, че оставих малката да пържи лук. Ще вземе да загори, да го прегори, че ще замирише на прегоряло. Как кога минаваш покрай парапанки. Тя, къщата им, нали, на кюшея, каква ли къща,
има прозорци да гледат и към горната, и към долната махала. На единия е дъщерята, а на другия майката. И по цял ден не пропускат човек да мине, докато не горе разнищят по 9-та рода. И все на загорели манджи мирише покрай чака. Търта жена му, сестро. Как ни мръзна да се води по акъла на дъщеря си? Той инженерния бил искал. Оня адвокат ми питал за нея. Чунким хората са умрели цял живот, изгорели манджита ядат. То да не стане като Тина Коликочкова. Той е бил искал, другия питал за нея, третия щял да я краде. Пък и до сега се стои смутена и сбръчкана. Жени пенсионерите са набландисва. Той пък и той какво ли иска? Чунким не помня майка му гагорите 4 месеца предварително. И какъв байрак развяваше в горната махала. Ама, каквото. Слушай, с нощи, по-тъмно, так му събирах пране и слушам топур. Хвърля кризите на дървата и бяга. И знаеш ли си това? На пенза, на довара. От лява страна на портата 3 керамиди съборени. Беше тъмно и не можах да видя добре. Ама сутринта рано ходих и намерих 3 мъжки стъпки от гумени ръбуща. Попитах я, каква беше тая супордия? А тя, котарак, госпожа, котарак. С нощи прескочил от довара и съборил керамидите. Може, знаем го ние кой е той котарак? Че си има и котка, и 2 котенца вкъщи и работи в финансовото. Ама не ми се разправя. Не съм от тях. Ама от друга страна пък ма е як, че се прави на светлична. Все на Черкова ходи, все надолу гледа. Ама наш друг, знаеш какво казва за такива? Който гледа надолу, мисли за гол. И храва си е приказката. Ама чуйте, у нас всичко е по вода. Та в чужди къщи взехме да се месим. Една снаха си взехме како си. Пази Боже до 9-то коляно. Откак се оженила, все болна, все чамала. Узлъчката е голяма и била спукана. То стомахът е бил нервен. Уж все на диета. Пък на втория ден по Коледа изяде половината рибица докато летува. О, добре, че се попомнилам тук, мета ме достават хората. Иначе у нас не можем да ги наядем. Не сладко, не с дърма, не захар остави сестро. Викам, като е на диета, поне туршията няма да варям. А оня ден, като погледнах голямата делва, тук там е плава някоя камбек. Виках му на наш кройка, остави ме бе, майко, аз да ти избера момиче. Ще ги познавам всичките от целия град и околията. А слушай, стигна се дърмите веднъж и ми я доведе от Габрово чак. Хората под Габрово не взема. Той жена се довлече. Ама, ало ми излезе наш тройко, като баща си и той. Не сяда, да не попитнува, нито да види ни къщи ни наредби. Колко пъти му казах да иде у попадиите, да дойде у вас, да погледне, що е къща и наредба. Но той тъй, от болешка.
Ама я, пак Боню, умен човек и да лезе да сложение за тебе. Малко те били редки зъбите и се понакуцвала, ама няма да маршируваш кухнята я. Гледаш си хубавичко къщата и децата ти оправени. И бак Боню всяка събота с пранариза. Пак у нас, сестро, една галиматия, едно чудо. Не ми е за разправяне, не съм от тях.